България на живо започва. Първата ни тема е за завладяната от мафията и Доган държава. Ще излъчим съвсем леко съкратена версия на цялата случка на общественият плаж до летния сарай на Доган, на който вчера трима български граждани се опитаха да забият българското знаме в опит символично да върнат държавността. Втората ни тема е за Княжево, който излиза на протест. Защо? Ще разберете в рубриката София на живо. В началото на предаването ще ви пусна една показателна случка за реалността в България. Отношението на мутрите на Ахмед Доган спрямо българското знаме. Кадрите, които сега ще видите, са от излъчването на живо на съпредседателя на Демократична България Христо Иванов, който вчера акостира с лодка на плажа до летния сарай на Доган. Този плаж е публична държавна собственост и като такъв всеки българин, който пожелае, може да бъде на него. Независимо какво ви е отношението спрямо Христо Иванов, той, както и всеки един български гражданин, има правото да се разхожда свободно на този плаж, а не да бъде избутван със сила във водата от мутрите на Доган. Българската държава и държавната й територия, плаж, акватория, са завладяни от мафията. В случая с незаконния сарай на проклятието на България Ахмед Доган, това е пристанището му в Росенец. За съжаление, има безброй други такива територии, като например незаконните постройки на Черепа в най-стария природен парк на Балканите – парк Витоша. Абсолютно цялото това незаконно заграбване на българска земя се случва под пасивния и много често съдействащ поглед на управляващите от ГЕРБ и бездейните патриоти. Както за пристанището на Доган, така и за незаконните постройки на Черепа на Витоша. Съмнявате се в думите ми? В интервю за Капитал кмета на Бургас Димитър Николов заявява, че ивицата, разположена непосредствено до летния сарай на Доган, по документи не е плаж и няма изискване за свободен достъп до нея. Нищо, че местните ходят на този плаж, но не и от 4 години, когато започна охраната на Доган да ги гони за пръв път и забрани да стъпва български крак на този плаж. Плажът, на който се разиграва случката, която ще видите след малко черно на бяло, е публична държавна собственост. А и няма как да бъде друго яче по конституция, след като е част от крайбрежната ивица на Република България. Наглостта на мутрите на Доган не е просто беззаконие. То е гавра с държавността ни. А какво е отношението на управляващото задкулисие спрямо държавата ни? Следващите кадри го описват много добре. Погледнете ги хубаво. Кажете ми, кой българин ще си помисли да постъпи така с българското знаме? Искам да го видите още няколко пъти това видео, за да запомните какво прави тази мутра на Доган. За да ви стане пределно ясно какво е вътрешното отношение на свитата на Доган спрямо България. Защото това са хората, на които той е поверил живота си. Хората, които са му очевидно най-верни, с които си говори всеки път, когато пътува в колата, всеки път, когато излиза или се разхожда. Мутрите, които са се сляли като едно с неговото отношение спрямо България. Територия, от която само чрез студения резерв граби десетки милиона всяка година. Под щедрия и съдействащ поглед на Борисов и неговото правителство и парламентарно мнозинство. Въпросът е, защо български гражданин не може да стъпи на плажната ивица пред имението на Доган, при положение, че тази ивица по конституция е изключителна държавна собственост. Такива са плажовете във Варна, Бургас, Слънчев бряг и всички останали. Ще се намери ли журналист, който да не е мисирка в курника на Борисов, за да му зададе този въпрос? Въпросът също така е до кога ще търпим мафията да ни управлява и изблъсква със сила извън територията на страната ни. Когато държавата е мафия, съпротивата срещу тази мафия е дълг на всеки гражданин. Не избор, а дълг. Присъединявам се към тези думи на Евгений Дайнов. Затова тази събота, по обяд, призовавам всички бургазлии, както и всички горди граждани на България, да отидем на този наш плаж, за да стане ясно, че ние сме мнозинството, а не мутрите, които управляват България фасадно и задкулисно. Важно е да си напомняме какви не трябва и какви трябва да изглеждат управниците ни.
Защото както София на всеки един софиянец, така и България на всеки един от вас, които ни гледате. И от всеки един от нас зависи дали описаните по-горе реалности ще се променят и дали по-добри хора ще ни управляват. Ето и кратката версия на случката пред летния сарай на Доган. Ще ги поздравим с добър ден. Носим едно българско знаме, защото искаме наистина това да бъде една декларация за публичната собственост на този имот. Здравейте! Ние имаме документи от областния управител, според нас, вие ни пречите да упражняваме своето конституционно право. Добре. Да бъдем тук. Подайте жалба и отправете вашите искания, но не тук. Но преди това, ние ще дадем това българско знаме тук. То не ви пречи, по никакъв начин. Надявам се, вие ще се подобрим като ние. Идват ли? Вие знаете моето име. Мога ли аз да гласувам вашето име? Нека да бъдем любезни един към друг. Просто с добро ви казвам. Нека да бъдем, ние си изпълняваме нашите задължения. Към кого? Към който трябва. Задълженията към който трябва. Да. Отново, това е гледна точка, която много малко български граждани в последните години са могли да си позволят. Летните сараи на Доган. Фактически този имот на Доган, който виждате за гърба си, той се консолидира с помощта на българските власти. Прокуратурата отказва да се сезира за него. Кмета на Бургас вижда в този дворец административна сграда в строеж, въпреки че той се използва от много години. Българските власти твърдят, че тази марина, която виждате тук, е поземлен имот, който се намира в морето. Нещо, което се намира в изключителната акватория, която по конституция не може да бъде частна собственост, е обявено за частна собственост, понеже е било изградено 80-те години. Само че, както може да видите, то е чисто ново. Благодарение на работата на Биво, ние знаем, че тук тази нова база е изградена в последните няколко години. Тя е нараснала с над 200 метра и е изградена едно изключително модерно пристанище. Искаме да попитаме всички български власти дали ще продължат да се затварят очите. Искам да попитаме президента Радев какво прави НСО тук. И то НСО, което отказва да се легитимира. Българска служба, конституционна, лидерството на президента, под надзора на президента, чието гардове не могат да се легитимират, защото знаят, че нямат обяснение какво правят тук. Защото са част от тази империя на лъжи, която виждате след мене. В момента те се чудят какво да правят. Ние те твърдо, че са извикали... Направихте си репортажа. Моля ви се. Здравейте. Тук сме не просто, защото... Трябва се легитимирате. Законът за НСО трябва се легитимирате. Милка, да знаете, че сме от НСО. Ако обичате. Ма не ме бутайте така. Обичате, това е частна собственост. Не ме бутайте по този начин. Не ме бутайте. Ма няма да ме бутате по този начин. Абе, не ме бутай така, бе. Е, какво постигаш по този начин? И кои сте вие? Няма значение кои сте. Напротив? Тук е частна територия, няма такова да си тук. Напротив, не е частна територия, публична държавна собственост е това. Публична държавна собственост, въобще не говори кой че вас. Действайте! Действай! Не ми създавайте проблеми, господин Иванов. Не ми създавайте проблеми. Бяхме достатъчно добри. Не си създавате проблемите. Проблемите, моля ви се. Чакаме полицията. Чакаме полицията. Напротив. Ако обичате, да заплащате ми. Просто ме чакате. Напуснете частната собственост. Редно е да се тръгнете. Аз съм разочарован. Очаквах от вас повече професионалист. Не. Първо се представяте дали сте от НСО, момчета. Очаквах по-голяма. След като се представяте дали сте от НСО, е другия разговор. Не. Няма такова нещо. Вие от НСО ли сте в момента? Легитимирайте се. Кой от вас е от НСО, искам да знам. Това да се легитимирате. Искам да се легитимирате. Вие сте въоръжени хора и трябва да се легитимирате веднага. Да се легитимирате е първото нещо. Освен това, чакаме полицията.
приятели, ето също това се бори Демократична България. Българска държавна институция охранява заграбен от България имот. Охранява тази империя от лъжи. Ето също това не се борим. Това е модела на завладяване на цялата ни държава. Това е модела, по който ограбват и разлагат нашите институции, заради който това е модела. Погледнете този човек. Това е български държавен служител, който нито е обучен, нито знае какво да прави, е поставен в ситуация да блъска граждани, които да си не спомнят това, какво ще ни ударите ли? Ще ни ударите ли? Давайте да си говорим. Давайте, чакаме полицията и си говорим. Акваторията е част от собственост. Акваторията е част от собственост. Уникална глупост. Извън пристанището. Представете се кое сте първо. Извън пристанището. Пристанището. Не го слушайте. В никакъв случай не искаме. Въобще не искам да се заяждаме. Обаче сте правомчета, какво си поставяте от днес? Искаме да знаем от кои сте. Така ли, че децата ви се виждат в момента, ги знаят, че цяло България това не живо. Това в момента не живо. Ще ви помолим да напуснете най-учтиво. Представете се, кои сте от НСО. Представете се, кои сте от НСО и след това да действаме. Това е истината. Представете се първо, кои сте. Направихте си репортажа. Не, оставете репортажа. Не влизайте в полемика, Пепи. Не. Е, добре, аз съм в момента до тук във вода. Нямате проблем с мен вече. Измокрете си маратонките. Момчета, разбирам ви, тежко е и не знаете как действате в тази ситуация. Обаче, дайте да бъдем откровени. Това е публична държавна собственост, ние сме го проверили. Имаме и документи. Дайте да дойде полицията да го удостовери. Аз в момента не знам, с Национална служба за охрана ли имаме работа или с някой друг. Време е да се тръгнете. Не. Тото беше от тук, когато има цяло на тук се хори. Дяло ми казвам, че не е да се тръгнете. Няма да дай официално да помолихме учтиво да напуснете сега. И сега накрая ще тук ми лодката и после ще останете тук. Ще спукате лодката и ще останем тук. Е, това заплаха ли? Само че вие като служители се създавате огромен проблем в момента, момчета. Това, което правите, е наказване. Това е нарушение. Ако вие сте отнесли, това е огромно нарушение. Казвам го съвсем сериозно. Това е огромно нарушение в момента, което правите. Редно е да разберете. Огромно, осъзнайте се на време, това е огромно нарушение. Огромно нарушение, съвсем сериозно го казвам. Достатъчно направихте. Огромно нарушение. Не ме бутай, бе. Кажете кои сте. Няма значение, просто не вие мястото. Кажете кои сте. Не вие мястото просто тук. Това е. Пейдва се сцена. Не вие мястото тук. Въпросът е, че вие нямате стратегия. Снима дрон и още две неща. Вие нямате стратегия. Тук няма... Ние не ви третираме... Просто извикайте полицията. Като заплаха терористична... Ами като ние третирате, представете си, частна охрана ли сте или НСО. Съвсем сериозно ви моля за това. В момента ви гледат едновременно 4000 човека. 4000 човека, добре момчета, вие сте звезди в национален план вече, да знаете. Ако вие сте от НСО, го кажете сега, защото малко по-късно ще бъде късно. Защото нарушавате закона за НСО, като не се представяте. Според закона за НСО, вие сте длъжни първо да се легитимирате и след това да правите каквото и да е. Вие не се легитимирахте, това е нарушение на закона. От тук нататък последствията са за вас. Момчета, срама е, че ви кара да участвате в това закони. Това, което вие правите в момента, е беззаконие и сте принудени да го правите и това е абсолютна срам за пагона, който би трябвало да носите. Не знам как се чувствате в момента, но не искам да съм на ваше място. Наистина не искам да съм на ваше място. Полицията просто няма ли да? Аз водата е топла... Митко, язика е полиция, защото може да не се липне. Водата е топла... Водата е топла и не може да не покараме за това. 6000 човека ми гледат в момента едновременно. Кажете дали вие сте от Национална служба за охрана. Митко, езика е полиция. Говори съм полиция. 7000 човека станах. Кажете дали сте от Национална служба за охрана. Ние се представяме, показваме си личните карти. Кажете вие кои сте.
Кажете кои сте, си тръгваме. Кажете кои сте. Ако сте не сте, сте не. Добър ден. Здравейте. Христо Иванов. Заповядайте. А че от господата ще получите ли лична карта? Те ни блъскат. А, не, не, не. И от господата. Това са цивилни господа, които ни блъскат до сега. Все трябва от тях да вземете лична карта. Да, вънка ще разберем. Получихме потално преса. Така, дайте ми ваша лична карта. Само да изляза, защото е неудобно да ви карам да се мокрите. Страшно на мокра ние. Нищо. Сега, обяснете ми какъв случай. Случаят е, че ние имаме писмо от областния управител. Ето там е дъното. Ваша дъна, което на база на което констатираме, че тази част точно е публично държавна собственост и ние считаме, че като български граждани имаме право да бъдем тук. И дойдохме да установим това свое право, да го заявим. Натъкнахме се на тези господа, които започнаха да ни блъскат и ни изблъскаха в водата. Заплашиха ни с смущаване на нашия плавателен съд, въпреки че става дума за нещо, което е в водата. Така слушаме. Заплашиха ни да подложат на риск нашия плавателен съд, т.е. прибегнаха до доста така силови действия спрямо нас. Поради което ние ви се обадихме. Да, вие ли се обадихте? Да, ние се обадихме. Може ли само да извадя документа, за който говоря, да не ви карам даровите? Това, разбира се, не е нещо, което вие трябва да установите. Това, което вие трябва да установите, е просто, че ние имаме основание. Ето, заповядайте. Заповядайте. Ето, така, това е идентификатор на имота, попада в трайно ползване. Собственик е вписан на държавата. Така, това е картата, на която е изобразено, ето точно място, на което ние се намираме. Това е публичната държавна собственост. Според нашите документи, по същия начин това фигурира и в кадастралната карта. Ние по никакъв начин не бихме нарушавали на частна собственост. Уважаваме частната собственост, повече отколкото господин Тайски, със сигурност, но тъй като считаме, че имаме основание да твърдим и да повдигнем спор за това, че това е точно това е публична държавна собственост и до нея трябва да бъде осигурен достъп, сме тук, за да можем да заявиме своето право. Не сме по никакъв начин били агресивни, по никакъв начин не сме смущавали тези господа. Те започнаха да ни блъскат, не се легитимираха, поискаха да изпълняваме техните указания без по никакъв начин да се легитимират. Правиме впечатление, че вие така и не искате техните лични карти и документи. Ще ги пускаме, ще правите ги вие. Провели се дали... Тези неща не се решават тук на камъните. Това какво ще решава? Извинявайте, обаче... Искате на тези хора лични, в момента сте на живо в интернет. Ако не им искате, нарушавате вие закона, ако не им искате личните карти. Ли искате им личните карти на тях? Може да се легитимират. Значи аз се легитимирам, вие от 20 минути се занимавате с мен, обаче на тях не им искате. Айде искате личните карти. Много ви съм моля, не ми държа толкова. Не смея, че съм блъскан и вкаран в морето, но всичко отгоре аз си давам първи личната карта. Искате ли тях личната карта? Този са жълтата фанелка на първо място. По отношение на блъскането, да го установим. Ще отидем до колата, ще пуснете жалба. Ако не желаете, тук да качете са в лодката, отидете във нещата. Не го мислете. Установете самоличността на този човек с жълтата тениска. Запознат. Ще установим самоличността. Само искаме да видим, че ще вземете лично. Аз ще ги вземем лично. Там тук ще дойдем да продадем жалба. Предполагам, че ако не бяха отнесли, те щяха да отърчат тази моя догадка, така че считам, че имам достатъчно добро предположение, че става дума за служители на НСО, които ни блъскаха без да се легитимират. Добре. Хубаво е, че поне българската полиция има достъп до тези места. Извинете, дали ще може да засвидетелстваме как взимате техните лични карти? Не се изтегляйте. Не. Това личните карти. Не, защото иначе няма да си тръгнем. Не. И ще трябва пак да се върнем. Очевидно, ние сме били във водата, а не господата. И очевидно някой бил изблъскан, така че след като искате нашите лични карти, дайте да вземем и техните. Иво, понеже не ми се иска момчетата да пострадат излишно, трябва да кажем, защото съм сигурен, че в хотел Берлин ще гледат това видео. Те също влезнаха във водата, докато ни блъскаха, проявиха жертвоготовност. Проблемът не е в момчетата, проблемът е, че на тях не им е даден протокол какво да правят и не им е обяснено какво да правят. И това е една подигравка. Готови сме, ако те след това бъдат подложени на някакви репресии, да им осигурим адвокатска защита.
имаме адвокати в, в нашата партия, защото не е проблема с, с тези господа, проблемът е с, с това, че българската служба НСО, която е на подчинение на президента Радев, е тук и не смее да се легитимира на българска територия. Това е абсолютен позор и президента Радев трябва много ясно да обясни кои са тези млади мъже, какво правят те тук и на какво основание. Иде се да ви завърна. На кой ще иде? Всички ли са? Да. Добре. Но ние днес ще дойдем, ще продадем сега. Жалба, ще продадем документите. Вие ще знаете ли да какъв е заподаден на жалба? Само да ни кажете как да осигуриме да... в кое район ви кажете сте? Значи по принцип това е на територията на четвърта република. Да, ще дойдем да... Да. Искам да призова всички, които ни гледат, да шерват това видео. Призовавам и момчетата от НСО да шерват това видео. Те са звезди вече, доколкото разбирам. В крайна сметка ще стане по-добре за всички от, от това, защото това беззаконие тук ще се прекрати. Това е лична карта ли беше? Добре, от тук нататък ще ви държиме в, в течение на сигналите, които ще подаваме, на действията, които ще предприемаме. Надяваме се това българско знаме да остане. Подаряваме го на любезните си домакини. Ще ви държим в течение, но това, което искам да ви кажа, тук сме не просто заради това парче земя, а всяко българско парче е важно, а заради нашата кауза на демократична България, да се борим срещу беззаконието и срещу това обземане и парализиране на българските институции, което позволява плена, сарайския плен на българската държавност. Това е каузата на демократична България. Споделяйте, включвайте се, идват избори, вие сте на ход. Благодаря ви за вниманието и до скоро.